Здравейте, скъпи приятели, аз съм Габи и това е Gabby Tech. В днешното видео правим отново апдейт, като сложих 480 мм радиатор EK Cool Steam и на него имаме 4 вентилаторчета от Arctic, които си купих супер ефтино за 15 лева и са много тихи, което наистина е изненадващо. Но направих една основна грешка, след като сложих радиатора. Вдигнах помпата твърде високо и сега няма как да сложим тръбите правилно. Затова трябва да я сваля малко. А това ще отнеме доста време, защото механизма на закачане на тази помпа е ужасен. Наистина. Затова сега ще сложа кейса да легне отново за 10-ти пореден път. Ще развия крачетата и ще премести помпата малко по-надолу. Като за целта ще ни трябват ръкавици, защото не обичаме мазни пръстчета. Между другото, абонирайте се към канала, ако сте нови и харесате видеото. Утре имам изпит, пожелайте ми късмет. Един лайк, един късмет. Почваме като в детската градина. Скъпи приятели, успяхме да оправим кейсчето. Скоро този компютър ще е напълно завършен, трябва ни само видеокарта и си чакам още от Bixby инструментите за водното охлаждане, за да го направим по най-добрия възможен начин и самолета да не изхъбиме тръби, защото те са по 10 евро всяка и това значи просто нощ сърцето ми всеки път, ако тръба не стане както трябва. Така че благодаря ви много, че сте с мен във всеки апдейт и във всяко видео. Абонирайте се към канала и харесайте това видео. Чао, чао!